Кой е Фройд и релевантен ли е той изобщо в 24-та? Целият събирателен образ, така изцяло изтъкан от клишета, съвпада ли изобщо с някакъв реален Фройд? Още повече, имал ли е самия Фройд този проблем с цялата тази идея за това, което той прави? Днес по темата си говорим с Валентин Калинов и Стоян Ставро. Приятно гледане! Здравейте, момчета! Готови ли сте да си говорим за майките? Защо не за бащата? Ми не знам, аз се подготвих за майките. Да, ами, какво да ви кажа? Смисъл, малко да... Трябва по някой човек да започне по най-окварт начин. Майстора по който... на началата. Точно така. Любов. Да. Всъщност, причината да започнем с този супер окварт нали, израз е, че днес ще опитаме да си говорим за Фройд. С Валю. С Валю Калинов. С кой друг. Искате ли да се опитаме да вкараме малко първоначално контекст за, нали, за Фройд, защото нали, най-вероятно това, което хората си представят като чуят Фройд, са някакви такива различни чути недочути теми, различни там мемета даже към този момента и прочее, но съответно какво представлява изобщо Фройд като фигура, като професионална фигура, да, за да не... може след това да го разговорим. А не като детал. Поп-звезда, нали, смисъл, ами, бащата защото... на психоанализата. В момента, нали, бащицата на психоанализата. Както ти обичаш да... Също така, в момента, нали, Фройд, нали, има някакъв шанс лека-полека да е редуциран до меме, нали, където нали, стои там нещо на кушетката, нали, черно-бяла снимка и отдолу може нещо и за майката. Нали, съответно, може би е редно първо да разшириме този образ, преди да влеземе в някаква специфика. Айде, Варя, ти си... Калин, разширителят. Всъщност, тази метаморфоза на Фройд в последните две десетилетия и даже всъщност може последното десетилетие, неговото провъзгласяване в икона на меме културата е просто един пореден етап в популяризацията и тривиализацията, бих казал, умасовяването на психоанализът. Има една прочута фраза, която се приписва на Фройд, без да е много ясно дали той е произнесъл. Когато той заедно с Юнг и една малка група негови поддръжници в началото на 20 век биват поканени в Америка, за да изнесат няколко лекции и да запознаят американската общественост с изкуството или науката на психоанализата, твърди се, че на кораба, в момента в който нали, те са на палубата и виждат Лонг Айланд, как се нарича там в Нью-Йорк, където се акостират корабите, нали? Може би статуят на свободата. Твърди се, че Фройд е произнесъл прочутата фраза: те не знаят, че ние им носим чумата. И чумата, разбира се, е психоанализът. Тя става дъвка за всяка уста, едва ли не. Тя става тема за разговор, става модна, модерна тема, по която всеки трябва да блесне, достояние на високите кръгове в обществото. Но постепенно тя излиза от този ореол на някакво тайно знание, отначало достъпно само за много богати, много образовани, подчертано хора с подчертан интерес към европейската цивилизация и нахлува масово в модерната, извинете, в популярната култура. В киното, в театъра, в литературата, в народната, бих казал в кавички, народната градска култура, в вицовете, в анекдотите. И така постепенно фройдизмът, някъде вече към 60-те и 70-те години, той е изключително тривиализиран, всекидневен, популяризиран. Окарикатурен със сигурност. Със сигурност окарикатурен. През 70-те години се появяват филмите на Уди Алън, който също е един от хората, които допринасят за този тип отваряне на популярната и всекидневна култура към психоанализата. И това в крайна сметка довежда до днешния ден, когато ние виждаме Фройд като една от иконите, нали, на тази меме интернет култура на социалните мрежи. А всъщност Фройд е един от действително колосите на 19 век. Една от колосалните фигури с фундаментално значение за разбирането и саморазбирането на европейската цивилизация.
бащата на психоанализата, но не само на психоанализата. Изобретателят на несъзнаваното или откривателят на несъзнаваното, за това може да се говори. Онзи, който, както Фуко казва, за първи път възстановява диалога с лудостта, който е бил изгубен в предишните векове. Големият писател, големият стилист, големият сърцевед, бих казал, разгадателят на тайните на душата, на модерния човек и същевременно големият интерпретатор и на културата, големият критик на религията, онзи така син на просвещението, който до края запазва своята вяра в, при всички ужаси, през които самия той преминава в своя живот, до края запазва вярата си в всемогъществото на разума и в силата на разума и в това, че разума трябва да разпръсква и да се бори с илюзиите, въпреки че не може да ги, въпреки че не може да, да ги подчини и да ги разсее. Фройд е много неща. Няма един Фройд. От това бих искал да започна. Онзи Фройд, който ние виждаме доставени от находчивостта и духовитостта на интернет културата, е един единствен Фройд. Онзи Фройд с Daddy Issues и така нататък. А всъщност Фройд е много. Фройд е много. Много в количествен смисъл, много, защото много е оставил, много защото е разнолик, но много и в качествен смисъл. Той е едно от имената на срещата с другостта. А другостта винаги е нещо много. Другостта винаги е непосилна. В този смисъл казвам, че тя е нещо много. В случая аз говоря за другостта на несъзнаваното, което е, разбира се, и центъра на психоаналитичния опит. А ти каза, нали, че за разума наистина това го има и в този филм, който излезе между другото преди колко една година ли беше последния сеанс на Фройд. Не знам дали ти харесва и как. Не съм го гледал все още. Този конфликт наистина между разума и вярата. Както и да е, няма да влизаме в този аспект, нали, но така или иначе твърдим, нали, със сигурност фигурата и в този филм е така, на разума е Фройд. И все пак Попър, да речем, обвинява, нали, няма как да не го кажем, защото за него, ако има врагове науката, нали, един от тези врагове е Фройд. Нали, и знам, че тук да те изпревара, всъщност, защото ти ще го атакуваш. Нали, човека, просто ми подсечка още в началото. Да. Да те изпревара, да. Човека, който, нали, някакси олицетворява опита и стремеж на разума да обхване лудостта. Друг е въпросът дали това е окей. Нали, но така иначе той се опитва, нали, да влезе в диалог с това. Е обвиняван от хората на науката, че бил шарлатанен. Нали, това е първото предизвикателство, което трябва да посрещнем, защото, нали, Попър не е кой да е. Тая отворена лука, фалсификацията, нали, те нататък, проверката и прочее. Нали, искаме се още от самото начало да кажем защо, нали, специфичната чувствителност на Фройд всъщност има своето място и днес, независимо от тази сериозна критика, нали, която със сигурност, нали, стотици страници сигурно на Попър съществува. Тази критика, не, тя в интерес на истината, критиката на Попър далеч не е чак толкова и софистицирана, както, например, критиката, например, на Адолф Грюнбаум, един от големите философи на физиката и на науката, който става популярен и известен с един, така, въпреки че е писал много върху философия на времето и пространството и изобщо има приноси в философия на физиката, става най-известен с една много голяма и влиятелна мащабна книга, която се казва «Философските основания на психоанализата». И в тази книга Грюнбаум, следвайки пътя, разбира се, трасиран от Попър, унищожава или се опитва да унищожи тази визия за психоанализата като наука. При това като точна наука. При това той го прави изключително философски проницателно, изключително методично издържано. В крайна сметка той принадлежи на традицията на философия на науката. Това е, нали. Но е интересно, интересен е подходът, който Грюнбаум използва. Той може да бъде отнесен по някакъв начин и към Попър. Какво имам предвид? В случая става дума за елиминиране на онези претенции на психоанализата, които искат да направят от нея наука. Действително, самият Фройд много места заявява, че, разбира се, психоанализата няма свой собствен мироглед, тя може да, или светоглед, тя може да има един единствен светоглед, към който трябва да се придържа, и това, разбира се, не е светогледа на философията, а светогледа на науката. На много места
Фройд свързва откритието си с науката. Това е така, защото той е, както се казва, дете на своето време. Той е роден в 19 век, който освен века на херменевтиката и на хуманитарните науки, на историцизма и така нататък, нещо, което към Фройд също не остава безучастен към него, е и века на науката. При това е века на позитивната наука. Века на големия възход на физиката, химията, биохимията, патофизиологията, невроанатомията, неврофизиологията и така нататък. Mm-hmm. В този смисъл нормално е Фройд да има подобни претенции за своето откритие. Но интересно е това, което Грюнбаум и Попър в някакъв смисъл ни дават, е, че те елиминират възможността или се опитват да елиминират възможността психоанализата, извинете, да бъде смятана като наука. Но за психоанализата остават поне най-малко две други възможности. От една страна тя може да бъде смятана като изкуство, причислявайки я към това, което се нарича изкуство на тълкуването или на интерпретацията. Това е древната традиция на херменевтиката. Подчертавам древна, защото тя изобщо не е възникнала през 17 и 18 век. Тя води своето начало още от античността. И от друга страна, разбира се, тя може да бъде схващана и като своеобразна форма на етическа практика. Етическа практика. Тя може да бъде схващана като терапия. Когато ние мислим за терапия, ние не непременно трябва да мислим в условията на така да се каже точните науки. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че една терапия е абсолютно възможно да се практикува и тя се практикува, разбира се, в лоното на някаква наука, но не непосредствено бивайки отнасена към тази наука, защото има определени места на прекъсване между това, което ни казва точната наука и това, което ни дава терапията като своеобразен занаят. Защото терапията е практика. Да, аз все пак бих направил някакво разграничаване. Тук, за да не влеземе прекалено много в някакъв такъв детайлен разговор за разликата между практика, терапия, алтернативни терапии и така нататък. Нали, в смисъл, момента, където примерно мисля, че повечето ще се съгласят, нали, с нас, е, че може да не е наука, но това не значи, че е нелегитимно като занимание. Това имам предвид и аз. Да, и съответно... Може да не е наука, извиня, че те прекъсвам, може да не е наука в условията, чрез които ние дефинираме науката и в един определен идеал за научност, който ние като общество или като култура и цивилизация сме се спогодили да следваме. Но това е дребният текст, където фигурира за много от нашите дефиниции, така или иначе. Смисъл, ние сме съгласили, че това работи по този начин. Тук само искам да направя едно коментар, защото ти започна още с несъзнатото, защото искам да влеземе направо в естество по някое време. Отново ще стигма до някакъв, че се биеме там по темата. На мен винаги ми било много любопитно, защото навсякъде казват подсъзнанието, а рано то е несъзнанието в някакъв смисъл. Интересно ми е откъде е тая разлика и значението на тая разлика. Несъзнаваното абсолютно. По принцип, подсъзнанието обикновено е свързано по-скоро с определени емпирични изследвания на съзнанието и по-скоро препраща към експерименталната психология. В най-голяма степен обаче препраща всъщност към това, което наричаме поп-психология или New Age психология, заглави от типа подсъзнанието може всичко. Впрочем, грешката е вярна, която направих. Несъзнанието, несъзнаваното наистина може всичко. Подсъзнанието не знам дали може всичко, но несъзнаваното съм абсолютно убеден, че несъзнаваното действително може всичко. Терминът е несъзнавано, но ако трябва да бъдем напълно прецизни, ако трябва да се държим близо до буквата на Фройдовия текст, тогава, когато говори за несъзнаваното, Фройд говори в някои от по-ранните си съчинения за така наречената система НСЗ. Той използва това съкращение не случайно, защото иска сякаш, това е интерпретация, разбира се, защото иска сякаш да покаже, че тук ние се изправяме пред нещо, което е качествено различно от онова, което немската философия от 18 и от 19 век добре познава като реалност. Защото веднага трябва да кажа, че разбира се, несъзнаваното е тема още на философията на Шелинг,
Тоест, философията, която е на граница, на края на немската класическа философия, романтизма и така нататък. Като казах романтизма, несъзнаваното, разбира се, пронизва творчеството на йенските романтици, на Новалис, на Шлегел. И разбира се, несъзнаваното е огромно клокочещо ядро в философията на волята на Шопенхауер. Към тях се добавят и, разбира се, такива днес забравени автори, като например Едуард фон Хартман, съвременник на Фройд, един автор от късния 19 век, който е автор на двутомна философия на несъзнаваното. Тоест, несъзнаваното не е открито от Фройд, но системата на СЗ, тя е система, защото се състои от определени отношения вътре, от определени елементи, които я конституират, определени релации, в които тя влиза с други системи, например системата предсъзнавано и системата възприятие-съзнание. Имаме три системи, това е така наречената първа топика на Фройд. Тази система, системата на СЗ, е откритие или аз бих казал дори изобретение на Фройд. Тя е Фройдово дело. И тя, отново ще подчертая, тя е сърцевината на психоанализата и на психоаналитичния опит. Подчертавам, аз не мога да говоря за психоанализата като теория. За мен психоанализата е терапия или опит, тя е практика. За психоанализата може да се говори отвън, тя може да се превръща в дисциплина. Аз съм преподавал въведение в психоанализата, имам колеги, които преподават въведение в психоанализата, но разбира се, това няма нищо с психоанализата. Това е свеждане на психоанализата до определен набор от правила, дефиниции, концепции, теоретични модели, проследяване на определени взаимовръзки, на исторически развитие на тези модели и така нататък. Но психоанализата има само едно единствено място. Там, където тя се случва. Не там, където се чете, не там, където се преподава, не там, където се говори за нея, а там, където тя самата говори. Това, разбира се, е кушетката на психоаналитик. А литературата? Защото има една така много, не бих я нарекал сексуална, макар че като говорим за Фройд някакси, връзка между психоанализата и литературата. Т.е. действително и самия Фройд работил с много анализи. В момента има такъв психоаналитичен прочит на едно произведение. Mm. Тоест, нали, това включваш ли го в психоанализата или в инструментариума, или нещо различно? Защото това не е на кушетката. Аз имам спор, който тече с вашия добър приятел и редовен събеседник Дарин Тенев. Той като литератор е... Реферирам към този спор, защото той мисля, че е ползотворен. Не и само той, разбира се, който поддържа тази теза, че всъщност психоаналитичният метод действително може да ни каже нещо за литературните произведения на много различни нива. Разбира се, най-елементарното ниво е да си представим, че героите на дадено литературно произведение са живи хора и да заопитваме да ги анализираме. Едипов комплекс. Например, Едип, но говорим за Едип по драмата на Софокъл, да кажем, или говорим за Хамлет от Хамлет на Шекспир и така нататък. Макбет, Краулир, всички. Да. Фауст, всички могат да минат под ножа на психоанализата. Да. Впрочем, в България малкото писано по така психоаналитично оригинално сякаш са една поредица от анализи на хора като Любомир Русев, например, преди 44-та година, които пишат, да кажем, психоанализа на Ботевото творчество. Много интересен текст. По-скоро обаче принадлежащ наистина към това, което се нарича дива или дивашка психоанализа. Да. Но може да бъде интелигентна. Психоанализа на литературното произведение може да бъде интелигентна. Тя също, както онази анализа, която се случва на кушетката, може да се насочи към дискурса, може да се насочи към замълчаванията, към разминаванията, към внезапните колапси на текста, които понякога не могат да бъдат лесно възприети и които се подлагат на своеобразни процедури по деконструкция. В този смисъл, разбира се, психоанализата има определени отношения към деконструкцията. Но и обратното е вярно, защото можем да видим при Дерида, например, там има една устойчива тенденция да се деконструира Фройдовия текст. Но психоанализата може да почерпи нещо от литературната теория. Впрочем, самия Фройд казва на няколко места, че ние там, където отиваме, поетите оттам се връщат. Парафразирам по памет. Тоест, винаги онова, до което ние достигаме, поетите вече сякаш са ни изпреварили. Те вече са го чули, наистина. Да, вече са го чули. Аз поддържам една малко по-ригористична позиция,
За мен е важен дискурса в момента на неговото случване. За мен е важно производството на дискурса. За мен е важна вечната незавършеност на текста. Тази незавършеност, която е чисто материална незавършеност на текста. Текстът е незавършен от гледна точка на това отваряне на множество възможности за прочит, което литературния анализ извършва върху него. Но текстът е завършен в чисто материален смисъл. То е едно ограничено количество думи, които, и това разбира се е чудото, магията на текста, които всъщност генерират безкраен брой интерпретации. Но тези безкраен брой, тази безкрайност на, на интерпретацията, тя може да бъде отнесена и към картината, и към много други неща, да, не само към текста. Но искам спостанно това да кажа, много дълго говорих, но искам да кажа, че за мен е по-важна незавършеността на текста и за мен е по-важен онзи текст, който преминава през тялото. Това смятам, че е нещо, което отличава моя подход, който по-скоро иска да позиционира психоанализата на кушетката. Без да отрича, давам си сметка, аз съм бил много по-критичен и много по-твърд в възгледици, сега вече не съм такъв. Без да отрича ролята на литературата и на литературния анализ. Да, това е защото с възрастта мъжете умекват, женица втвърдяват. Това е основен принцип на битието. И поради тая причина и аз с възрастта вече съм много по-мек в това отношение и действително знам и споделям този възглед, че естествено литературния анализ, литературата има какво да е на психоанализата, но и обратното е вярно. Психоанализата има на какво да научи литературната теория. Самата идея да се тълкува едно произведение, грубо казано така как се тълкува един сън, да се гледа на едно литературно произведение като на сън, е нещо най-малкото подбуждащо и възбуждащо въображението. Да, като каза възбуждащо, да. Нарочно казах. Да, със сигурност. Да. Всъщност, този акцент, който ти постави върху текста, според мен не е толкова важен за психоанализата. Разбира се, аз го чета като, нали, така, читател по-скоро, не като разбираш от психоанализа. Защото, може би, лаканианския така вариант на психоанализата е този, който замества сексуалността, може би, не знам, с текста, т.е. с тази достъпа до несъзнаваното през езика. Защото ти направи много важно, нали, но според мен отклонение от чистия Фройд. Не знам доколко чист Фройд съществува, защото те са много, разбира се, но все пак някакси това, в което атакуват Фройд най-вече, е неговата обсесия от сексуалността. Нали, той деца така провали цялото детство, нали, тази невероятна сакрална част от нашия живот, я напълни с толкова много секс, че, нали, в един момент, нали, не мога да говориш нищо друго за едно дете, освен на никакви сексуални желания има в главата му. Да. Yeah. Тоест, нали, според мен, реално това, което ти каза, и литературата действително е изместване, и то е, нали, някакво развитие на психоанализа, защото тя не е, тя не свършва с Фройд, тя започва с Фройд. Нали? След това идват страшно много автори, които правят всякакви варианти на психоанализата, между другото. При Лакан има един такъв обрат към, може би, към езика, да, като достъп, но при Фройд всъщност сексуалността е по-важна. Не толкова езика. Езика е, примерно, през сънища, грешки, даже грешките на езика ми са важни. Така, да. Но да, признавам си, тъй като аз съм така лаканиански индоктриниран, каквото и да значи, каквото и да значи това, склонен съм действително да филологизирам Фройд. Не е точна дума, но тази ми идва в момента. Четейки го, да кажем, през призмата на Лакан. От друга страна обаче, и това е нещо, което не може да бъде отречено, самата психоанализа започва като лечение чрез говорене. Talking cure. Това е една фраза, която Ана О, първата пациентка, случаят 0 на Фройд и на Бройер, точката, от която започва в някакъв смисъл психоанализата, самата пациентка съобщава в една от своите хистерични сцени, съобщава, дава на Фройд това название лечение чрез говорене. Фройд е първия, който започва да слуша своите пациенти и започва да търси страданието им не в мозъка им, макар, пак казвам, неговия уком позитивен, а в речта. И това е абсолютно, това е абсолютно несъмнено. Второ, начина, по който Фройд тълкува сънищата, грешките, начина, по който Фройд тълкува погрешните действия, начина, по който Фройд тълкува дори и произведенията на изкуството, по своята същност носи в себе си много силно тежнение към начина, по който се анализират литературни текстове, начина, по който върви
езиковият анализ. Ако ние отворим и прочетем тълкуване на сънищата, ще видим, че онова, за което става дума в тълкуване на сънищата, говоря в сънищата, които Фройд тълкува, са думи. Думи, отношения между думи, става дума за, Лакан ще каже, че това са означаващи, става дума за взаимовръзки между думи, за синтактични конфигурации, става дума за срички понякога дори, става дума за целия такъв инвентар от езикови елементи. В този смисъл ти си прав, Стояне. Действително, у Фройд, тъй като той живее много преди, да кажем, Сусюр, който е от бащите на съвременна модерната, извинете, лингвистика, автор, който изключително много е повлиял на революцията на Лакан. И в този смисъл, действително, Фройд няма такова експлицитно отношение към езика. Но отношението му към езика е имплицитно. И то се вижда особено много в трите основополагащи за психоанализата съчинения в самия край на 19-ти, в началото на 20-ти век. Разбира се, интерпретация или тълкуване на сънищата или съновиденията, психопатология на всекидневния живот, където Фройд анализира грешките, забравенията, погрешните действия, най-вече забравени езиковите грешки, и третото голямо съчинение – вицът и отношението му към несъзнаваното. Тези три съчинения, които представляват така корпуса на психоанализата като аналитична техника, като техника на тълкуване, на анализиране, извинете, и на тълкуване, те и трите се отнасят par excellence към реалността на езика. И към мълчанията, което не е част от литературата. Не? Това, което изтласкваш, мълчиш, за което не говориш. Не? Тоест, това наистина е, как да кажа, много благодатно след това се развие лаканизъм върху него. Със сигурност. Но все пак някакси това, което го езика някакси е врата към някакви сексуални желания или и да не знам дали желания. Да, и симптоми, да. Тоест, но наистина ли сексуалността е определяща, не с нейните фази, нали, които са свързани с развитието и травмите, които се понасят по време на това развитие? Защото езика е доста до тая сексуалност. Всъщност определя, защото там това, което е изтласкано, след това сублимирано или каквото и да е правено. Първо бих искал да кажа, че това е клише, но е вярно в голяма степен, разбира се. Но аз първо искам да кажа следното. Фройд не разрушава никаква сексуалност. Всъщност, както Фуко показва на много места, и детската мастурбация, и това, че децата са жертви на сексуалното, че то може да нахлуе в тях и съответно те трябва да бъдат рестриктирани, ограничавани, трябва да бъдат дисциплинирани. И това е една традиция в немската педагогическа мисъл, която е придобила името черна педагогика. Няма нужда да ви казвам по същност какво е това. В момент, в който чуете черна педагогика, си представяте за какво става дума. Нали? Колани, дисциплина, всевъзможни форми на ограничаване, телесни наказания, децата с разни колани, за да не мастурбират, винаги да са на свето, винаги да са по 2-3 в стая, винаги да говорят в това, да не се оставя само детето, защото мастурбацията причинява слепота и всякакви такива митове, които са много разпространени в 19 век. Та искам да кажа, че много преди Фройд е известно, че всъщност децата са същества, които имат сексуално уязвими. Точно тази дума търсех. Същества, които са сексуално уязвими. Това, което прави Фройд обаче, е нещо, което тривиално в учебници се нарича разширяване на понятието за сексуалност. Фройд е един от първите, които показва, че човешката сексуалност не се състои просто от органите и телесните функции, че тя не се състои просто в техниките на съвкуплението и на биологичните процеси, които следват от съвкуплението и на самото съвкупление като биологичен процес, а че всъщност полето на психоанализа на сексуалността, извинете, е много широко поле, че то, разбира се, е несъзнавано, че то включва множество и различни обекти и най-важното сякаш, че то има отношение към фантазиите на хората. Че онова, от което сексуалността се храни, че онова поле, онази хранителна среда, в която сексуалността израства, са фантазиите.
Това са образованията на съзнанието и най-вече на несъзнаваното. И че всъщност желанието има отношение към обекти, които са несъзнавани обекти, обекти, които са фантазматични обекти, а не обекти, които са реални, ние можем да ги видим, ние можем да ги докоснем, те са телесни, органи и така нататък и така нататък. В този смисъл, освен това, в този смисъл, разбира се, всяко едно отклоняване от обекта, не го казвам пеюративно, всяко едно отклоняване от обекта, всяко едно отклоняване от целта на сексуалното възпроизвеждане и така нататък, макар че самото сексуално при човека е отклоняване от възпроизвеждането, да ти подам топката към Кант и неговата дефиниция на брака, нали? Брака е договор между двама свободни души за взаимна употреба на половите органи с цел извличане на удоволствие. Къде е възпроизводството? Няма го възпроизводството в тази дефиниция на брака. Има го договора, но възпроизводството го няма. Има го наслаждение. Има го наслаждението. Та искам да кажа, че от тук се появява всяко отклонение от обекти, функции и така нататък, вкарва в полето на сексуалността и перверзиите, които заемат основно място. Не като морални трансгресии, това е много важно да се каже. Психоанализата именно скъсва с тази представа, морализаторска, дисциплинарна представа за моралното чудовище, за перверзния, за мастурбиращия индивид, всички тези фигури на нормалността, които, да кажем, Фуко анализира в курса си за нормалните, и ни казва, че самата детска сексуалност в нейното естествено развитие е полиморфно перверзна. Човекът е полиморфно перверзно същество. Защо? Защото има ерогенни зони, защото тези ерогенни зони са места на възбуда, защото има различен тип обекти, защото има частични нагони, които се закачат за тези ерогенни зони и така нататък, и така нататък. Тоест, има, можем да си представим човешката сексуалност като един Jurassic Park, но в него динозаври дебнат чудовищно, динозаврите дебнат от всякъде, но всъщност тези динозаври, които дебнат от всякъде, те са просто конфигурации на наслаждението и на удоволствието. И чрез отношението към наслаждението и удоволствието, нека да не правим разлика сега тук между тях, макар да има такава, всъщност човек в някакъв смисъл разкрива кой е и защо е дошъл на този свят. А добре, тук само да разширя малко въпроса на Стоян, защото, нали, окей, нали, то присъства това като някаква основна тема в рамките на психоаналитичната теория, практика или там каквото и да се води. Ма защо конкретно това? Практически има много други неща, които потенциално може да имат огромна стойност, нали, за човека. Нали? Мисля, те може да е... Кое защо конкретно? Защо конкретно сексуалността? Защото, нали, ти можеш да си представиш серия други неща, които са много важни за нас. Нали? Смисъл да намерим убежище, нали? Да не сме гладни. Нали? Смисъл, възпроизвеждането е, че един от елементите. Идете защо той има такъв тип по-всеобхватно значение към интерпретация на цялостното им поведение спрямо всички останали други сериозни ефекти. Всъщност, това е в някакъв смисъл и плод на тривиализиращото разбиране за Фройд. Че всичко се свежда до сексуалността, че сексуалността е алфата и омегата на всичко и така нататък. Да, Фройд вероятно би се съгласил с това, но ние, наследниците на Фройд, не е задължително да се съгласяваме с това. В крайна сметка Фройд, ние може би ще кажем нещо за това, Фройд създава психоанализата като една възможност за дискурси, които се разрояват, дискурси, които много често се отласкват и противоречат на онзи акт, който ги е основал. Както Фуко, например, ще каже на едно място. Та в този смисъл Фройд вероятно би казал, добре, сексуалността, ние бихме казали не точно сексуалността, по-скоро желанието. Сексуалността се появява в полето на желанието, а не обратното. Не желанието се появява в полето на сексуалността. Но поставяйки това в скоби и опитвайки се да конфронтираме въпроса такъв какъвто ти го поставяш, аз мога да кажа чисто и просто следното. Защо сексуалността? Защото сексуалността е началото на човека. Защото няма човек без сексуалност. Защото няма човек без желание, от което човекът се е появил чрез техниките, така ще го кажа малко на сила, чрез техниките на сексуалното. Кое е началото? Къде е началото? Началото е утробата. Началото е майката и бащата. Началото е връзката. Началото е срещата с желанието на другия. Това е началото. След това следва убежището, храната, задоволяването и всички тези неща се извеждат от началото. А началото е телесно, сексуално, желателно.
там е мястото, откъдето избоява човека. И няма, аз мисля, че както и да го гледаме, разбира се, освен ако премахнем тая идея за това, че в началото е битието, например, някаква така супер философска, абстрактна, метафизическа концепция, тип Парменид, или ако словото. Оставим... или словото, ако оставим... Парменид казва, че логоса и битието са едно и също, което да. Е също, което и ти казваш, ако останем в полето на антропологическата реалност, сексът е началото. Да. Има една, според мен, допълнителен отговор, мога да се допълни този отговор в някаква степен, според мен. Защото, виж, наистина глада. Вземи глада. Обаче глада, колко е регулиране? Колко табута имаш? Много храни, които са забранени, пости и така нататък. Но все пак са значително по-малко от хилядите социални норми, които по някакъв начин се опитват да сложат юзди на сексуалността. Нали, смисъл, аз мога седна тук и да хаям веднага, ама не мога да правя секс, не? На тая маса мога да ям. Конкретно, но не мога тук да можеш да правиш и двете спиене. Тя е стабилна маса. Тя е стабилна маса, ще издържи. Не хепи пол, даже толкова активно. Няма да стане. Той си, има един много сериозен... Било ти като домакин, не си ли я пробвай? Е, къде отида към вашите фантазии? Студиото ти си нашия домакин. Е, това виждаш ли го? Това е вода. Добре. Това исках да кажа, че всъщност социалният отпор, така грубо казвам, на тези първични сили в нас, нали, инстинкт или какво ще ги наречем, нали, очевидно са много по-големи при сексуалността. Има някаква причина, поради която обществата толкова много се възмущават или по някакъв начин не сегашните, нали, тези, които Фройд в някаква степен среща, нали, и ги вижда, защото той живее в една ера, в която наистина сексуалността е проблем. Поритания, да. Да, не можеш да приемеш като ядене. Гладен съм, отивам да ям. Нали? Не е същото. И всъщност, гладен съм, отивам в публичния дом. Но това, което правя там, си остава там. Нали? Да, но може иначе, да излезе. Иначе, сме морализатори, религиозни, пуритани. Да, това го има. Да, има се места, в които това нещо може да се усреби, така да скажеш, да се приключи. Но реално е много по-сложно желание, отколкото глада. Виж, сексуалността, тъй като то предполага някой друг, нали, предполага страшно много отношения, нали, то е много по-юридически ликвидно. Съответно, нали, много повече правила се насочват на там и казват, да, ти искаш да си в нашето общество, значи, кое те свързва, както каза нами Валю, кое е началото? Ами това, че имаш някакво желание към някой друг нещо и там правиш още един, трети се появя, ари сега ще фана през тази щипка, нали, и ще почне да те щипе като, нали, субект, нали, той ще казвам, какво трябва да правиш, как да те дисциплинирам, нали, и проче, най-малко трябва да те кастрирам, нали, кастрацията какво е? Нали, тя е именно точно това, началото на една регулация в някаква степен. Тоест, в този смисъл закона се намесва, нали, много повече при секса, отколкото при храната. И тук, между другото, това е един много важен също, на който може би Валю ще ни разкаже малко повече. Мен ми е интерес, защото искам да го свържа с закона, разбира се, и културолога Фройд, нали, този, който прави, нали, не просто психоанализа. И това е принципа на реалността, само да го кажа. Да. Нали, т.е. принципа на реалността някакси е това, което правото противопоставя на сексуалността и се оказва, че тя е основен играч. Нали, реално обществата се движат през табута и през някакви сваляния на сексуалността през определени правила. Нали? И затова, според мен, сексуалността определено е много по-важно от храната, макар че чисто за оцеляването, нали, не мога правя секс без да съм се наял. Нали? Смисъл, нямам желание. Макар че пък на пекарено сито също как се прави секс, нали, не питай. Но само искам да остана тази тема за секунда. Питам, защото на мен ми е любопитно, нали, каква е била аргументацията, в която, нали, с която той е влязал в това допускане. Защото, примерно, мога да си представя, че, нали, сексуалността е пък някакъв поднабор. Има по-голямо нещо, което обединява сексуалността. И това ти е в някакъв смисъл, примерно социалното. Нали, мога да си представим, че на цяло взаимодействието с хората наоколо, нали, в рамките на това нещо имаш и сексуалното, но имаш и много други неща. За които неща също може да имаш и табута и прочее. Ограничение, имаш сложност, то със сигурност социалното е най-сложното нещо, с което разполагаме. Нали, всичките различни видове взаимодействия, нали, изисквания, структури, иерархия и така нататък. Идеята ми е, това е бил съзнателен избор да е конкретно не. Сексуалността. Не. Това е било реалността на практиката на Фройд. Честно казано, аз не знам дали трябва да отиваме и към психоанализата, или по-скоро можем да говорим за Фройд като мислител, като биографията му, за да внесем малко яснота, може би, как е започнал, може, да, с какво се е занимавал. Разбира се, това е клиничният му опит. Опитът от срещата с неговите пациенти, които се оплакват от онези заболявания, които тогава и след това психоанализата именува като хистерии. Това са различни, бихме казали на езика на съвременната психиатрия, функционални нарушения,
да кажем, например, парези, за които няма соматична причина, внезапни загуби на гласа, на зрението, схващания на крайниците, загуби на съзнание и така нататък, от които неговите пациенти, прочутите виенски хистерички, употребявам това в кавички, защото това е една устойчива фигура, в някакъв смисъл и дискриминативна, въпреки че има определена реалност, която стои зад нея, която реалност виенските хистерички му разкриват на самия Фройд. Слушайки техните разкази, слушайки техните приказки, ако мога да използвам още един израз, който се появява в случая на АНАО, Фройд достига до идеята за това, че всъщност причината за тяхното страдание се намира в историята на техния живот, не в тяхното тяло, че симптомите са значещи и че тяхното значение не се извежда от определени соматични нарушения, а от определени нарушения, които са символични, които са нарушения, свързани с преживяването и отработването, осмислянето, преработването на определени преживявания, които са травматични преживявания. Тези преживявания са фиксирани в различни периоди от живота на човека. Те са свързани с определен афект, който афект в момента на травматичното преживяване, примерно нападате куче на улицата, ти не успяваш да канализираш, ти не успяваш да накараш този ефект да излезе на нивото на, както се казва, ефекторните органи, т.е. да се прояви през мускулите и през някакво поведение, и той остава капсулиран, този ефект. Следователно, от тук насетне се осъществява едно постепенно завръщане, което същевременно е постепенно ресимволизиране и превръщане на този капсулиран ефект в множество различни, на тази травма, в множество различни оплаквания. Соматични оплаквания. Това ти се схваща, онова ти се схваща, тук те боли, там те боли, губиш си гласа и така нататък, без, пак казвам, подчертам, без да има някаква соматична причина за това. И това въздействие, превръщане и завръщане едновременно на този капсулиран ефект, Фройд открива начин да работи с него. Открива начин, осланяйки се тук, трябва задължително да кажем, че той не е първият, който работи в тази сфера. Почти по същото време, по същото време в Швейцария работи един голям психиатър и психолог, Пьер Жане, който също за първи път започва да говори за тази теория за капсулираните афекти, за това, че те трябва да бъдат разкапсулирани, трябва да бъдат накарани да се оттекат, да се отиграят, преработят, да се преработят. И която преработка, Фройд забелязва, може да стане в рамките на аналитичната сесия. Но е важно, че възможно е, важно да се отбележи това, че възможно е човек да се сеща, да си спомня като спомен, като изолиран спомен, епизодичен спомен на това, което му се е случило, но това не означава, че афектът, който е подпъхнат, така да се каже, по този спомен, успява да се разкапсулира и успява да се оттече и да се преработи това афективно движение. Затова се изисква много повече усилие, много повече сесии, много повече взаимодействие, опит да се припомни, да се, в асоциативни вериги да се облече това нещо, за да може в един момент този афект, така се каже, да се спука и да излезе. Сега, аз говоря много дори примитивно и визирам само най-ранния етап от... Айде, не най-ранния, но един от ранните етапи на психоаналитичната теория. Въпросът е, че ти ме питаш откъде идва това с сексуалността. В един момент Фройд си дава сметка, че... Това са проблемите на хората. Да, в един момент Фройд си дава сметка, и това само последно ще кажа, в един момент Фройд си дава сметка, че зад тези травми, които изплуват на повърхността, накам, като си бил на 14 години, някакво куче ти е скочил, пък някой ти се е скарал, пък паднал се, ударил, пък някой ти е зашлевил един шамар, баща ти нещо те е ударил. Така, зад тези неща стоят други, по-дълбоко скрити. Като заменки в някакъв смисъл, или? Не точно като заменки, по-скоро като свързани с тях, но много, много по-дълбоко намираш се в психиката, на много по-дълбок пласт в психиката. И сега, как го разбира Фройд това? Разбира го, защото в един момент той си дава сметка, че уж всички травми са излезли, обаче симптомите не си отиват.
уж всички травми са били припомнени със съответния афект, т.е. наистина по време на терапията човека изпитва, преживява страха, преживява тези неща, много опростено говоря, но симптомите си отиват или за кратко, или изобщо не си отиват. И Фройд се вижда принуден да допусне, че всъщност това означава, че зад тези симптоми, вероятно зад тези травми, извинете, които са изплували, вероятно има други, по-дълбоко намиращи се. И това го води, това го води чрез анализата, слушането на пациентите, различен тип хипотези, които поставят. Това го води до постепенното откриване на сексуалността. С идеята, че тези травми са с сексуален происход. Той изравя сексуалността. Буквално. От думите на своите пациентки. А дали, и само с това, нали, ще завърша смисъл, допускаме ли също, че това, което той изравя, защото, нали, това е подхода му, той да минава през много тези кейс стадите. Много вече да гледам себе скът на археолог. Да. Да. Защото той, нали, има такива sample size за флан, нали, съответно имал през тази среща и съответно той установява неща. Това, което той изравя, дали е нещо, което е присъствало в хората или е нещо, което изравя също и в себе си? Мисля, дали е реално, имаш някаква форма на проекция, която това е била... имаш предвид проекция или сугестия? Защото има... Не, казвам следното, защото типична критика към Фройд е това, че всъщност той сугестира своите пациенти. Тоест налага им определена концепция, която той има и ги кара да се съгласят с думите му. Сугестията, може да кажем, че даже е съзнателна. Проекцията по-скоро какво искаш да кажеш? Искаш да кажеш, че той несъзнавано... Точно така. Той има нещо, което е вследствие на... Ти правиш психоанализа на Фройд сега. Добре, айде давай. Смисъл... Не, защото нали, ако е нещо, което той манифестира, нали, като го намира в другите, то това не е странно нещо. Мисъл, аз го правя постоянно. Нали? Мисъл, всичките неща, които ме дразнят, са неща, които аз правя постоянно, което не е учудващо. Въпросът е интересен дотолкова, доколкото касае първо самоанализа на Фройд. След като се казва, че никой не може да стане психоаналитик без сам да е минал анализа, тук, разбира се, се прави изключение за онзи, който като суверен, нали, суверенът е онзи, който подписва закона, защото стои отвъд закона. Бащицата. Поради тая причина можем да кажем, Фройд е суверенът на психоанализата, защото сам не е минал психоанализа. Защото всъщност той реално не се е срещал с терапевт, разбира се, но всъщност е прекарал изключително много време, анализирайки сам собствените си сънища. И това може да го видим в тълкуване на сънищата. В тълкуване на сънищата ние виждаме собствено сънища, част от сънищата на Фройд. Има една голяма книга на Дидион Зио, един голям френски психоаналитик, самоанализа на Фройд, където той много пунктуално, прецизно показва траекториите, по които се е движил анализа на самоанализа на Фройд. Така че не е съвсем основателно това да се казва, че Фройд, нали, не е минал психоанализа. Нямало е как да мине психоанализа, защото психоанализът не е съществувал по негово време. Нали? Тя започва именно с тези аналитични упражнения, с тези аналитични усилия, които той насочва към самия себе си. Но на Фройд не се е разминал. Да, обаче. Мислиш, това мен ме... Тук, нали, трябва да сложим феминистските атаки, нали, срещу Фройд, защото действително едно нещата, които преценявам много от хората, които четат Фройд, е реално, че той говори като бащата. Нали, смисъл, за него най-големия проблем, източник на травматичност има най-вече във фигурата на бащата някакси. Но самия той се държи като баща. И това, което ти казваш, може би така изглежда. Не казвам, че се държи всъщност. Защото, нали, това винаги го има. Този, който слуша, или този, който говори, така да се каже, е властта или бащата. Ами обикновено той, който слуша, нали, след това анализира, значи това е някаква инстанция, която изглежда точно като бащата. И ако не внимава, нали, смисъл, може да причини много сериозно. И затова, нали, той пише една статия не срещу дивата психоанализа. Казва, трябва страшно внимателен, да си много чувствителен трябва да си, за да можеш в позицията на бащата да не се държиш като бащата. Даже не съм сигурен дали е възможно. Нали, това е според мен едно от най-големите притеснения при мен. Как, нали, психоаналитика може да избяга от ролята на бащата, който, нали, е призрака за всяка една травма в някаква степен. Нали. Архитравмата е там някакъв баща има, в крайна сметка. Нали. Не е търси жената, нали. Тук е търси бащата. Нали. И когато го намериш, нещата почват да се разплитат като чили. Но всъщност бащата е той, който слуша. Тоест, в този смисъл аз бих подкрепил това, което ти казваш, че той търси бащата,
но от ролята на бащата в някаква степен, защото той е аналитика. Кой ти дава право да анализираш? Нали? Защото си бащата, аз съм бащата, нали? Суверена на психоанализа. Ето това е нещото, което е особено пък самоанализът. Нали? Това е все едно аз да се оперирам от нещо. Нали? Нали? В смисъл, ако аз имам действително някакъв сериозен проблем, това наистина би било сериозно аз да го реша сам този проблем. Тоест, аз мога да реша някакви проблеми, които не са толкова сериозни, може би. Нали? Това някак си атакува ролята на Фройд като бащата, защото той наистина е един разум, който обаче се е самовластил в някаква степен на базата на, нали, симптомите са тези, които карат, нали, все пак пациента да довери се, на себе си на този човек. Но особено в края на неговия живот, според мен, ако си чувал една лекция за Фройд или си чел нещо, неговите книги са били абсолютни бестселери, така си мисля поне. Смисъл, много хора, да, от може един момент на свет не стават, но нека да припомня, че нацистите ги горят, например. Да, да, но хората, които отиват при него, те го познават, т.е. те знаят какво той това търси. Е и това е нещо, което ти казваш. В един момент със сигурност Фройд е бил много притеснен от самия себе си. В смисъл, Фройд не му позволява да бъде психоаналитик, според мен, в един момент. Защото хората отиват при Фройд, а Фройд, нали, е това, което ти казваш. Визията за Фройд. Да, ти отиваш там и аз, ако не си кажа, нали, че харесвам майка си, имам един спомен такъв, значи аз що съм отшел при Фройд? Той оправя, нали, изкълчвания на лакътната става. Мен мога боли коляното, ама лаката ми е проблем. Нали, защото отивам при специалист по лакати, разбираш ли? Тоест, според мен, Фройд си е пречил много. Нали, точно в тая позиция на бащата, която той е поставя. Нали, а според мен тази позиция е супер важна. Но не толкова в психоаналитически план, нали, т.е. нали, как да кажа, той е разговор индивидуален, колкото политически. Аз искам след малко да минем там, нали, да не хайджаквам разговора, но според мен там е много по-силен. Реално. Той е суверен и така нататък. Това е пример, който дава. Политиката работи много, много, много близко, според мен, до тая метафора с Едип. Нали. За разлика от индивидуалното взаимодействие, където има много опасности. Просто там харибдата и силата са много сериозни като риск. Не си съгласен, което би било чудесно. Не, че не съм съгласен, просто вероятно мога да си представи позиция, която казва нещо противоположно от сорта на Фройд винаги търси майката. Винаги значението в психоанализата има майката. Майката е онова, което е водещото. Отношенията с майката, предобектните отношения, предедиповите отношения с обектите, това е, да кажем, традицията на Мелани Клайн, на Бион, на Джон Болби, което какво означава? Че имаме една майчина психоанализа или една бащина психоанализа? Не. Психоанализата е фокусирана върху отношението с другия. Това отношение с другия никога не е абстрактно отношение. То има едно конкретно място, ако щете дори, то има и една конкретна институция в западния свят. Но и не само в западния свят. Това е институцията на семейството или институцията на любовната връзка. Институцията на връзката на... Институцията, която е обрамчила връзката на желанието, връзката с желанието на другия. Там се ражда човека. Човекът се ражда в полето, в домейна на другия. Да, това е по-скоро лаканианска гледна точка, но дори когато се върнем към Фройд и към буквата на Фройдовия текст, още веднъж да се позова на нея, в едно много ранно съчинение, проект за една научна психология, впрочем едно съчинение, което прави, поне според мен, Фройд баща на невронауките. Това е нещо, което рядко психоаналитиците поне имат отношение към него, въпреки че в момента, не знам дали знаете, има невропсихоанализа, която е особено пробивна и проминентна. Там езика нужен ли е изобщо? Там... Не е нужен. Там невропсихоанализа. Невропсихоанализа, която се опитва, която се опитва да съчетае откритията на неврофизиологията и невроизобразителните методи и психоанализата. И в момента Солмс, Марк Солмс, който е един от най-големите имена, бащата на невропсихоанализата, всъщност съвсем наскоро беше публикуван новото ревизирано издание на събраните съчинения на Фройд, което е епохално събитие в историята на психоанализа, защото в предишните събрани съчинения, така начин от стандартно издание, имаше ужасно много грешки, не грешки, но имаше тенденциозни изкривявания на текста, нагон беше преведено като инстинкт, въпреки че Фройд прави тази разлика между двете и така нататък и така нататък. И сега казвам го просто, че издателят или редакторът, главният редактор на събраните съчинения на Фройд, тяхното ново, ревизирано, напълно издание, е основателят
на невропсихоанализата и едно от най-големите и влиятелни имена в съвременната психоанализа. Марк Солмс. Там няма кушетка, според мен. Там има някакъв скенер. Тя има скенер, точно така. Да. По-скоро това са хора, които те изхождат от едно така една идея на самия Фройд в отвъд принципа на удоволствието, където той казва, че за в момента това, което ни казва психоанализата, ни го казва психоанализата, но ние, разбира се, имаме надежда, че ще дойде време, в което физиката, химията, биологията и така нататък ще потвърдят и ще открият така да се каже физиологичните корелати или по-скоро структурните корелати на онова, което ние чисто спекулативно в момента извеждаме. Да, тоест, да стане измеримо. Не? Фройд има тази вяра в напредъка на науката и вярва, че това ще се случи и тези хора около Солмс, но и други всъщност си поставят за цел да осъществят в някакъв смисъл мечтата на Фройд и постигат определени резултати. Но между това, което го казвам просто за да видим, че да. Психоанализата също има политика, също има влияние, борби, лобита и мисля, че е доста симптоматично за века, в който живеем, който е един век на така разюздан сциентизъм и същевременно на разюздана New Age, духовност, всевъзможни шарлатани и така нататък. Но в този шарен, смесен век, психоанализата се репрезентира в своите най-големи и най-важни позиции, като например позицията, институцията, даже бих казал главен редактор на новото издание, ревизирано на събрание съчинение на Фройд, от един човек, който идва и който е посветил цялото си творчество на това, което сам е нарекал, тук може и да бъркам, не знам дали той е автора на термин, но така или иначе той е популяризирал този термин, невропсихоанализа. Това е много симптоматично. Много симптоматично за това. Постфруидизъм. Той е неврофруидизъм. Да. Той е постфруидизъм. Да. Нещо, което разбира се веднага бих казал, такива школи като лаканианството, пък дори обектните отношения, Мелани Клайн, Бион и така нататък, биха погледнали с ужас, биха погледнали това, имайки предвид, че разбира се, тривиалното разбиране за психоанализата е това, че тя е отношение с символичното, с езика, с психичното, с емпатията, с чувствата на хората и така нататък. Тука, и Ерих Фром ще възрази сигурно. Да, всички ще възрази. И Юнг дори ще. Между това, което каза ти, само да кажа това, което каза ти, преди малко аз се сетих за това, че Фройд пише, когато излиза отвъд принципа на удоволствието, изведнъж тази книга акумулира невероятен шум около себе си. Това е книгата, в която се въвежда нагона към смъртта. Впрочем, тя акумулира шум в широките обществени слоеве, но голяма част от близките психоаналитици, от близките самишленици на Фройд, тези, които са останали, защото по това време доста хора вече са се отцепили от психоаналитичния кораб, така да се каже, от кораба майка. Кораба майка, не кораба баща, от кораба баща майка. Баща се отзакъде. Кораба майка. Кораба майка. И тези, които са останали, доста така приемат с едно, но наистина, вероятно най-силно спекулативното съчинение на Фройд, отвъд принципа на удоволствието и защо хипотезата за съществуването на нагон към смъртта. Но интересно, че книгата получава голям отзвук пък в така широките читателски маси, колкото и широки да са били тогава. И Фройд пише в едно свое писмо, парафразирам, изглежда съм написал невероятни глупости в тая книга, след като толкова много се харесва и след като толкова много се чете. Невиждан успех. Какво може да накара тази книга да има невиждан успех, освен това, че в нея съм написал най-вероятно някакви невероятни глупости. Дали? Но пак да кажа, психоанализата има отношение към желанието, към удоволствието, към страданието, там където те се срещат, там където те се случва, в точката на закачване на желанието между субекта и желанието на другия. Това закачване се случва в една определена рамка и това е семейната рамка. Така е било през 19 век, разбира се и всички векове преди 19 век пак е било така, в някакъв смисъл така е и до ден днешен. Независимо, че семейството е в упадък, независимо, че институцията на брака е институция, която търпи някакви поражения, уж както се казва, въпреки това, там е мястото на човека. Там е мястото. Мястото на човека е между другите хора. Хана Аренд има едно прочуто определение, че няма човек с главно Ч, защото всеки един е между, сред другите хора. В случая
сред родителите, сред бащата и сред майката. Това не означава, разбира се, че не може да има двама бащи, две майки и така нататък. Те поемат различни функции, защото това са структурни функции в икономията на психичното и няма никакъв проблем, разбира се, дете да бъде отглеждано като психично здраво, нормално в ситуация, в която има родители от един и същ пол и, разбира се, мъжки или женски. И ето е тук държавата. Семейството не е изцяло държавата. Основна клетка на обществото. Така че ето това е надграждане всъщност, което отивам вече към... Аз се опитвам на някакси... Защото ми е интересен той е Фройд. Честно казвам, на мен това е Фройд, който искаш ми е интересен. Искаш да завиеш руля на кораба. Не, той е на много други хора. На много други хора е интересен. Братята. Мен ме интересуват, нали, братята и сестрите какво правят, нали, като прабащата изведнъж, нали, бъде отстранен. Нали, как се ражда държавата. Ти имаш ли, брат Стояне? Имам, да. Имаш. Аз нямам. Любо, да. Ти имаш ли, брат? Имам сестра. Сестра имаш. Да. Аз нямам. Ето. Наскоро се запознах с нея на живота. Да, странна так. История. Ще разкажа. Okay. Вау! Да. Колко скоро? Чакай, ще... Е, странна, но разбираема. Е, разбираема е тази история. Добре. Да, ще ни разказваш наистина. Но идеята е, нали, този преход, всъщност, нали, когато се изправиш срещу бащата, според мен майката е по-пасивна. Тя, разбира се, е източника на всичкото и, нали, основното място, където аз отивам. Желанието ми е там. Абе, тя ме активизира като воля. Имам някакъв спомен, имам някакъв спомен, че оная книга Световъртежи в юридическото мислене започва с цитат от книга на Миглена Николчи на смисъл има и целоубийство. Така. Мисля, че това ти е първото изречение в тая книга, а сега говориш за това, че майката била в слаба и пасивна позиция. Виж как те хванах. Фройд, сега аз гледам как от типичния... Е, ако решиш да ме хванеш, ще ме хванеш за... Ще те хвана, не казвай къде. Не казвай къде ще те хвана, не казвай. Дай да оставим едно нещо тайно. Почти 11 часа, почти е буйствата вече. Никакъв случай. Оставям майката и бащата, защото те са, нали, наистина, как да кажа, архето на политическото със сигурност, но всъщност не го конституират като такова. Нали, реално това, което, нали, да речем, нали, пак ще упроста, наистина разказва Фройд за това как създава, нали, някакси закона, защото закона кое? Бащата. Да, няма той закон. Бащата е просто една забрана. Не пипай майката, примерно. Най-общо казвам. Не, точно така. Да, не пипай най-общо майка. Казвам. Това майката е забранена. Това е точка. Нали, забрана закон е за това? Това е просто заповед някаква. Докато законът е малко по-сложен. Той изисква някакви вътрешни противоречия, вина, чувство за отговорност. Това за да създаде, първо трябва бащата да бъде убит. Нали, прабащата. Нали, защото братята няма достъп до майката, в един момент решават да се освободят от пречката. Коя е пречката? Бащата, убиват го и вместо да се чувстват перфектно, нали, защото вече майката е на разположение, изведнъж почват да се чувстват виновни за това, че са направили нещо. Между другото, погледни какво се случва с Уран, с Кронос, нали, Зевс. Нали, той е конфликт, нали, синовете към бащата. Винаги има някакви братя, нали, които почват помежду си да правят някакви съюзи и всъщност създават закона. Примерно тази интерпретация е изключително любопитна на Фройд, който не знам дали той предлага пръв, но със сигурност съм чел най-много от него за нея. Всъщност братята следват, се събират, така да се каже, казват, всичко е наред, ама не е наред. Нали, искахме утопията на мъртвия прабаща, всъщност е някаква дистопия. Ние трябва да направим нещо, трябва да почнем да го уважаваме, трябва да го издигнем в култ. Само да кажа, заради вината. Да. И преди малко я вметна. Те изпитват вина, че са убили бащата. Да. Че са убили бащата, че светът е бил разтресен, разкъртен, дезорганизиран и съответно всичко това, което те правят е в някакъв опит, е някакъв опит да се реституира паметта, спомена, Порска, да. Реда на бащата. Бащиния ред, но без бащата. Да. Без бащата като физически баща и затова има една прочута фраза, че мъртвия баща е много по-силен от живия баща. И тук се вкарва и закона и ритуалите. Нали, т.е. и материалното и процесуалното право. Реално тук правото се ражда, защото братята, нали, изпадане пред екзистенциалната ситуация на вина и ужас от това, че това, което беше най-хубавото да убием бащата, всъщност се оказа много, много лошо. Нали, ние трябва да някакси да изкупим вината. Каква изкупуват го под формата на ред. И всъщност, нали, наистина, като замислиш откъде да дойде тая вина. Защото тя е супер важна за социалните отношения. Без вина ние сме загубени. Всички сме социопати. Нали, смисъл, разликата между социопат и нормален правен субект, ако има такъв, но той се нормализира във всички случаи, е във вината. Ако ти не можеш да изпитваш чувство за вина, ти не си за този свят, нали? Смисъл, това е, нали, изключително голяма опасност за реда и закон. И ето ти едно обяснение, което, нали, може да бъде и метафора, може да бъде прочетено и литературно някакси, но винаги суверена е вече мъртвия прабаща. Нали, той е, който е отвъд закона. Нали, той е, ето го суверена. Нали, той наистина е някаква легенда, носи се като легенда за него, но тая легенда произвежда по един много продуктивен начин онова, от което се нуждае социума, вина.
И реално, нали, мога през семейството да обясня защо братята наистина са способни да сключат един обществен договор помежду си. В крайна сметка не кажа, чай бе, наистина направихме голяма работа. Нали, тоест, в някаква степен не Каин убива Авел е важното, а нали, Каин трябваше да убие Бог. Нали, тоест, права щата, за да стане на човешкия ред възможен и закона да има легитимен смисъл, т.е. да бъде наистина по някакъв. И за мен това, нали, примерно обяснение, дори само по себе си, е изключително продуктивно за това да мислиш за политическото през Фройд. Не знам. Напълно съм съгласен. Кажа. Разбира се, тези съчинения на Фройд, посветени на културата, те са три основни съчинения. Това са тотеми табу, към което Стоян реферира, бъдещето на една илюзия и последното голямо съчинение, неудовлетвореността в културата. Тези така наречени културологични съчинения, в които Фройд се опитва да обясни происхода на човешката цивилизация, култура, происход на религията, много голяма степен. Те са предизвиквали огромен брой интерпретации и огромен брой критики. Макар че самият Фройд си дава сметка за в някакъв смисъл така проблематичността на тезите или спекулативността на своите тези. От друга страна, той полага пък усилие да чете съвременните немо антрополози и етнолози и да се ползва и да интерпретира направеното и от тях. Мисълта на Фройд, още веднъж ще подчертая, не се ражда от нищото. Тя всъщност представлява едно постоянно взаимодействие с онова, което се случва и произвежда в науките в неговото време. Не само природните науки, но също не само литературата, нали, и философията, макар че той е имал подчертано негативно отношение към философията, но в много голяма степен историята, археологията и науките за културата. Тези три съчинения, заедно с още други няколко по-малки текста, и включително и последното съчинение Моисей и монотеизма, който това е последното съчинение, което той пише, което е също доста скандално, бих казал, защото то лансира една теза за това, че всъщност Моисей е създател на еврейския народ, а е религията, която Моисей дава, е религията на Ехнатон, египетския фараон, който е известен с първата монотеистична религия в историята, когато, нали, премахва старите политеистически божества на древния Египет и ги заема с и ги заменя, извинете, с култа към Атон, към слънчевото аниконично трансцендентно божество, и Фройд развива една много дръзка хипотеза, отново служейки си с различни автори. Сега как ги чете, как ги интерпретира е друг въпрос, но това, което искам да кажа, е, че тези три съчинения, или четири, или колкото са там, посветени на културата, бележат един важен момент в развитието на фройдизма, а именно превръщането му от техника или съвкупност от техники за, от една страна, изследване на несъзнаваните процеси, от друга страна, за терапевтиране и лечение на определени смущения, възникнали от определени вътрешни конфликти в човешката психика, да кажем конфликти между несъзнаваното и съзнаваното, конфликти между аз и то, или конфликти между то свръх аза и аза. Ако психоанализата до един момент се движи именно в руслото на едно такова изследване на индивидуалната психика, от един момент насетне, именно изследването на индивидуалната психика, изследването, например, на ритуалите на обсесивните, натрапливите пациенти, онези пациенти, които, например, не могат да излязат от вкъщи преди три пъти да се върнат, да проверят дали са изключили ютията, дали са заключили, дали са затворили прозорците, които ходят само от лявата страна на тротоара, които броят плочките, примерно, и така нататък. Тези ритуали на тези натрапливи пациенти в един момент навеждат Фройд към една изключително евристична, както ще се окаже, аналогия. А именно, изглежда, че натрапливите пациенти създават тези ритуали като един вид стабилизиране на несъзнаваните процеси, които текат в тях, и на съдържанията на несъзнаваното. И най-вече на тревожността, която е свързана с тези съдържания на несъзнаваното. Да кажем, конфликта, който несъзнаваното носи, или който психичното, на който психичното е подложено. Фройд споредява тези ритуали на натрапливите
с ритуалите на богомолците, с ритуалите на религиозните хора, че те също следват едни ритуали, които обаче не могат много точно да обяснят, но знаят, че тези ритуали трябва да се следват. И тук така Фройд попада, тук Фройд открива и попада на тази връзка между онова, което е на лице и в подзаглавието на Тотем и табу, а именно връзката между психичния живот на невротиците и религиозният опит и религиозното преживяване. И това именно отключва, така да се каже, тази аналогия, която, забележете, тя отново е аналогия, подсказана на Фройд от клиничната реалност. Каквото и да прави, аз много държа на това, каквото и Фройд да прави, той остава изключително близък до психоаналитичната клиника. Дори и тогава, когато той разсъждава по въпроси за религията, за Моисей, монотеизма, за тотема, прабащата и така нататък, Фройд не губи от погледа си реалността на психоаналитичната практика, която е реалност на кушетката. Но именно тази аналогия между това, което се случва на натрапливия, и това, което се случва на религиозния, го кара да започне сякаш лека по лека. Той има една статия от 1907, ако не може паметя, няколко години преди Тотем и табу, в който за първи път се опитва да, така, да постави този въпрос за тези ритуали, за които аз ви споменах. Именно това в крайна сметка ще го изведе до такива невероятни по своята дързост и мащабност прозрения, като ролята на вината в културата, ролята на неудовлетвореността в културата, начина по който културата едновременно дава на човека възможността да бъде човек и произвежда човека в човешка форма. Но същевременно това произвеждане на човека в човешка форма се случва на цената на едно изключително насилие, което културата упражнява върху него. И това е насилието върху инстинктивния, това е в английския превод, или върху нагонния живот на човека. Факта, че човека трябва да се отказва от все повече и все повече, от все повече неща, и че той трябва да се откаже и да изтласка онзи земен остатък, както казва Фройд, който всъщност е човека, т.е. той е свързан с земята, с тленното, с нагонното, с хтоничното. Това нещо, за да може да има култура, трябва да бъде изтласкано. Трябва да се дигне носа. Носа трябва да се отлепи от лайното, ако грубо можем да го кажем, и носа трябва да започне главата да се вирне носа и да почнем да гледаме горе към абстракциите на философията, защото, нали, така се твърди, анимал рационале, зоон логон ехон, по двете определения на Аристотел, гръцкото и латинското, което какво означава? Разбира се, означава животно, което принадлежи на логоса, животно, което принадлежи на философията, животно, което принадлежи на чистото мислене. Това, тази фикция, която е антропотехническа фикция, т.е. човека е станал човек, защото се е научил да мисли и се е научил да прави философия, всъщност тя идва като превърната форма, като предрешаване, като маскиране на онзи процес по изтласкване на този земен остатък, по елиминиране, по отрязване или кастриране на хтоничното, нагонното в човека. И по този начин се създават религиите, създава се културата, създава се цивилизацията в последствие. Тук само едно уточнение да направя, тъй като ми направи впечатление. Тоест, в някакъв смисъл от практичното той следва поведение и намира тези, грубо казано, зависимости или структури, което казваш, нали, смисъл, дали ще е тая обсесивност, нали, покрай там ходиш по плочки и тъна. Всички сме го правили, нали, само проверям. Няма значение. И другото, съответно, в някакъв по-голям мащаб на религиозното и прочее. И реално, за да ги обясни тях, той заради това вече изследвал тези други неща, които са обясненията за тези структури. Какво имаш пред? Ами, примерно, това, което ти каза по-рано, нали? Съответно, че той стига до тези обяснения, които са в момента по-скоро обясненията, които той полага за каква ни е мотивацията, как, по какъв начин работим, нали, с несъзнатото и прочее. И то, това ти е следваща стъпка. Поне аз така си го разпределям в главата, че имаш горе-долу още една дълбочина, която ти е основата на това, което е неговото обяснение. Аз също виждам такава, как да кажа, поетапност, но може би по някакъв друг начин. Чакай да ти примерно предложи един вариант. Виж сега, мъртвия баща. Нали, нещо, което е много, много характерно. Нали, в смисъл,
на всеки се случва, да я знам, или може би не на всеки, защото може някой да почине преди баща си, но, но мъртвия баща е много сериозна ситуация. Нали? Той не води ли до някакво чувство за вина? В смисъл, някаква загуба, някакво нещо. Всеки мъртвец води до чувство за вина, за това, че се преживява и така натък, но мъртвия баща може да генерира включително, нали, аре, оставам сексуалността на страна, може да гонира много противоречия вътре в тебе. Аз смятам, че тези противоречия, които са свързани с бащата, нали, те със сигурност се касаят и майката в някаква степен, но те са социално генеративни. Нали, смисъл, без тези противоречия, това е едно от най-големите постижения, според мен, на психоанализа, защото той разделя субекта. Нали, той изведнъж става не монолитен. Аз имам, нали, то, свръх, да. Аз, нали. Това е нещо, трябваше да кажа. Да, това е много важно. Структура, която е противоречива, тя се разкъсва. Нали, това е проблема на мен, че аз не съм един. Аз съм най-малкото трима. Нали, поне три групи съм. Нещо страшно. И един от тях, нали, той е мъртъв баща, който през тотемен баща, през социума, се е превърнал в вътрешен баща. Нали, свръхаза. Нали, виж, как се надграждат, нали, нещо, което според мен някакси го видях като търсене и при тебе. Но аз виждам го това, как, нали, мъртвия баща, който е съвсем конкретен баща, може да се превърне в тотемен баща, нали, той е символ, който, нали, видяхме при братите и така, той е разказ на тотем и табу. Изведнъж той става вътрешен баща. Нали, в смисъл, връща се обратно при мен, нали, и става моят свръхаз. Интернализира се. Да, и той ме как да кажа, скандализира ме. Аз искам да правя нещо, той ми казва не. Нали, той те надзирава, оценява. Да. И нали, как без той баща ще имам държавата, бащата, нали, министър-председателя, кой е баща? Той е патернализъм, нали, който е патриархалния изобщо елемент в политическото, който е много силен според мен. Аз не мога да се представя политика базирана на майката. В смисъл, има такива политики, но дори империята, майката на всички, има един император. В смисъл, някакси без фигурата на бащата, който на всичко догоре не трябва да е само там на ония трон, но и в мене, реално тези два бащи, нали, които ги свързва мъртвия баща, който е се пръщнал в тотем на обществото, реално аз не мога да се представя, нали, как ще го държим политическото. И в този смисъл виждам как има надграждане от практическото, от разговорите, нали, с конкретни хора, индивиди, където бащата се е появявал. И, нали, той е баща, който стои, нали, зад, всъщност той е наречен договор гражданско естествено. Аз само бих искал нещо като уточнение. И то отново идва от феминистка, сякаш от феминистка страна, нали? Това говорене за бащата и майката, това привилегироване на бащата, което е на лице при Фройд, разбира се, но всъщност то е свързано с структурата на Едиповия комплекс. Нещо, което не казахме, но то се подразбира. Всъщност това, което Стоян разгърна пред нас като основните линии на разсъждението в Тотем и табу, представлява конструирането на Едиповия комплекс. Защото синовете убиват бащата, тъй като той забранява достъпа до майката и така. Като жените, като Едип и така нататък. Но аз бих казал така, когато говорим за бащата, ние действително трябва да имаме предвид този мъртъв баща, ние трябва да имаме предвид тази фикция. Това е мит, който Фройд въвежда в Тотем и табу. Това не е теоретична хипотеза, то директно бихме казали, че това е един психоаналитичен мит. Както впрочем психоаналитичен мит и мита за Едип. Но не е случайно, че Фройд създава този мит в подобна форма. Защото митът от самото начало в Европа цели да даде едно друго познание, един друг тип познание, един друг тип достъп до истината. Един достъп до истината, който се изплъзва от техниката на рационалността, от методологията на рационалността, от този класически идеал за рационалност, който в крайна сметка е породил логиката, логоса, логиката и след това и науката. Само да спрям секунда. Мита заобикаля това. И когато мита за бащата ни говори за бащата и за социалния ред и за мъртвия баща, той всъщност ни казва към кое е онова, което трябва да на чийто фон трябва да експонираме нашето говорене. Това е фона на науката, фона на субекта. Тоест мита, в този смисъл, старая се да не се изгубвам в разговора. Това се опитам се да плувам в момента. Съвсем... Нали, дайте ми the benefit of the doubt. Тоест, тук по-скоро мита е някакъв инструмент, който успява някакси той да прескочи серия съображения, които принципно в момента съществуват в рамките на неговата култура. Мисъл, в неговата реалност тогава, в неговата модерност
и той използва мита, за да не трябва да занимава с другите неща. Грубо казано, да. Просто искам да кажа следното. Фройд създава един мит. Защото онази истина, която той иска да съобщи, или ако искате дори онази хипотеза, която иска да съобщи, тя не може да се съобщи на езика на разумното и научното. Да. Поради тази причина единствената форма, която той може да го направи, е под формата на един основополагащ мит. Това е мита за бащата. В този смисъл, когато ние говорим за баща и за майка, ние визираме определени позиции в социалния ред преди всичко. В тези позиции в социалния ред се появяват определени тела, които определени тела приемат едни или други характеристики, едни или други функции. Те имат и една или друга биология. Но онова, което прави тяхната биология човешка биология, какво звуча много вече, много така инфернално от изгнилия Запад, либералния Запад. Това, което прави тяхната биология, човешка биология, е словото, което облича тази биология. Словото, което обаче е възможно само защото социалния ред има една ос. И тази ос на социалния ред, която Стоян нарече закон, е всъщност този мъртъв баща в мита, който Фройд ни предлага за обяснение на тази реалност, която тя е заварена за нас вече. По същия начин, само да напомня, както Хобс предлага един мит, като конституиращ една юридическа фикция, като конституираща за държавния и социополитическия ред. Това е мита за естественото състояние, който при Хобс има точно тази функция на юридическа фикция. Тя е фикция, както е фикция и идеята за разказа за мъртвия баща. Но това, което исках да кажа е, че това, което психоанализата носи на света, и ние с това трябваше да започнем, а го казваме вече почти в края на нашия разговор, е разрушаването на картезианския субект. Разрушаването на идеята за това, че човекът е господар в собствения си дом. Прочутите три нарцистични рани, които човечеството е преживяло. Първата рана, това е коперниканската рана, тогава, когато се е оказало, че не човекът е центърът на Вселената и не Земята е центъра на Вселената. Втората нарцистична рана е раната на Дарвин, когато се оказва, че човекът като Homo sapiens е просто една брънка в веригата на живите същества. И третата нарцистична рана, която Фройд казва е най-силната от трите, това е раната на психоанализата, която ни казва, че човекът вече не е господар в собствения си дом. Което означава, че това, което Декарт си въобразява под формата на чист когитален субект, под формата на cogito ergo sum, под формата на непосредствената отъждественост и пълна прозрачност на субекта, всичко това, което аз мисля, аз знам, че го мисля, всичко това, което нали, е в главата ми, то е непосредствено пред мен и така нататък и така нататък. Цялото това нещо бива по някакъв начин разрушено от Фройд. Тази илюзия за това, че човекът, субектът, извинете, е самотъждествен, че самосъзнанието е кохерентно, цялостно, че самосъзнанието е тотално при Хегел и така нататък. И в този смисъл Фройд, разбира се, се нарежда до така наречените големи майстори на подозрението. Това е един термин, който Рикьор примерно популяризира. И наравно с него можем да поставим също така и Фридрих Ницше и Карл Маркс. И тримата дават своята дан за разрушаването или най-малкото поставянето под въпрос на тази самотъждественост на субекта. И още нещо, ние трябваше да започнем с него, ама най-добре да свършим. Това е четенето. Защото ти каза, че словото е важно, беше подготвил нещо да четем. Този път не го прочетохме в началото, но е добре да го прочетем в края, според мен. Може ли преди да го прочета, обаче да кажа нещо за... Аз много говорих тук, по-скоро, защото психоанализата трябва да се живее наистина. Тя не е панацея за всяка болка, но тя е един опит, който е фундаментален и основополагащ опит за човека. Или тя го връща по-скоро към началото му, което е желанието на субекта, независимо дали то ще е желание на другия, както Лакан ще каже, или ще бъде, както Фройд завършва тълкуване на сънищата, ще бъде едно неунищожимо желание. Това е човека. И психоанализата е работа и слушане и символизиране
и влизане във връзка и съобщаване с това неунищожимо желание и с неговите реалности. Тези реалности са реалности на срещата в словото. Психоанализата в този смисъл е среща с словото и като среща в словото, тя е среща и с света на словото. Среща с всичкото на словото. С удоволствието, с болката, с страха, не само с детството, не само с миналото, но и с онова, което следва от тук насетне. В този смисъл, една истинска психоанализа, бихме могли да кажем, започва едва тогава, когато анализандът, пациентът е затворил вратата на кабинета в своя последен сеанс и в който той от тук насетне му предстои да живее отвъд своята собствена психоанализа, да живее с онова, до което психоанализата го е довела в процеса на неговото самопознание, в процеса на неговото психично израстване. Има един, ще изпълня този за психично израстване, той не е много мой, но ще го кажа, защото в случая мисля, че е подходящ. Има един прочут текст на Фройд, много късен текст, в който Фройд казва, че съществуват три невъзможни професии в този свят. Три професии, в които ние постоянно сме изложени на провал. Ние постоянно сме изложени на дефицит. На това да се сблъскваме с нашата собствена недостатъчност и неспособност. Първата професия, това е управлението. Политиката. Втората професия, тук Стоян ще съгласи с мене, това е образованието. Обучението. Третата професия, това е психоанализата. Обаче е много важно ние да се пазим от изкушението да превръщаме психоанализата от една страна в власт и в управление, в идеята за това, че Фройд или психоаналитикът е някой, който управлява желанието на своя пациент, не дай си Боже, управлява живота на своя пациент, не дай си Боже, съветва своя пациент как да живее, но и другата опасност, да си представяме психоаналитика или Фройд като някой, който обучава своя пациент на това какво значи да желаеш, да живееш, да умираш и така нататък. Не, психоанализата има среден път, напълно различен и от обучението, и от управлението. И това е един път, който се върви заедно с някой друг, аналитика, върви се в словото, върви се през живота и през смъртта, но се върви винаги с позиция напред. Ти си този, който води. В някакъв смисъл словото, несъзнаваното, желанието е това, което води пациента и води и аналитика. И в този смисъл психоанализата е най-трудната терапия, най-трудният опит човек да познае самия себе си, но и онзи опит, който сякаш най-много може да се отблагодари и да се отплати. И в това имам оптимизъм, и в това има и вяра в, има и вяра в някакъв начин в бъдещето. И искам да прочета накрая един много прочут пасаж от Бъдещето на една илюзия. Този пасаж е изписан в, на един паметник в парка Зигмунд Фройд в Виена. Там е написано началото на този пасаж, но аз сега ще го прочета изцяло. Той наистина е много, много, много прочут. Мисля, че той действително ни дава този Фройд като просвещенец, като тълковател, като съветник, като критик, като деструктор, като конструктор, като аналитик, като писател, като творец. И той ни казва следното. Ние можем, колкото си искаме да подчертаваме, че човешкият интелект е безсилен в сравнение с живота на нагоните. И може би имаме право. Но в тази слабост има нещо особено. И сега. Гласът на интелекта е тих, но той не се успокоява, докато не накара другите да го чуят. Накрая, след безброй отхвърляния отново и отново, той все пак постига своето. Това е един от много малкото моменти, по които можем да бъдем оптимисти за бъдещето на човечеството.
Но само по себе си това не е малко. С него могат да се свържат и ред други надежди. Първенството на интелекта със сигурност лежи много, много далеч от нас, но вероятно не безкрайно далеч. Чат GPT може ли го напиши това? Няма да пробваме. Айде да видим. Еми, добре, мисля, че това е перфектният завършък на разговора ни днеска. Между другото, останаха ни доста неща чисто от естеството на какво представлява психоанализата. Между другото, аз чуих в началото дали да заходим през какво представлява аза, свърхаз и така нататък. Но това вече звучи като по-различен епизод. По-стандартни с тези неща могат да се чуят. Според мен е важно беше да говорим за неща, които не можеш да ги чуеш за Фройд. Да. Нали, така че нека да бащицата. Да ги оставим, нали, на други неща. Да, там. Човек на всички времена. Точно така. Фройд. Между другото, само това казвам и ще завършим. Не знам дали съм ви запознавал с Брайан Шарплес, който е един лектор от щатите, който серия пъти идвал при нас. Той всъщност се занимава с там психодинамична теория. И той е един от най-големите пропоненти на Фройд, който познавам всъщност. Супер интересни, между другото, неща сме си говорили с него по темата. Добре, ами... Но поканите да говори за невропсихоанализа. Между другото, това е едно нещо, което не сме говорили с него, а може би не е лоша идея. Добре, ами, Валя, мерси и за драматичното четене, все пак, нали, имаше смисъл, няма, той е signature move. Не, той като на Mortal Kombat, finish him, или her, няма значение. Добре, благодарим също и на нашите зрители и слушатели, че бяха с нас. Надявам се това да ви е било интересно на ваше и на вашето семейство. Ако решите да ни подкрепите, можете да го направите по два начина. Единият е като ни давате обратна връзка и идеи, съответно, за да ставаме живот и здраве по-добри. Начините, по които може да го направите това, е като ни пуснете мейл на info@ratio.bg, като ни пишете на нашите социални медии, във Facebook или в Instagram ratio.bg, или в нашия Discord канал, в канала на Vox Nihili. Също така, ако решите да ни подкрепите, както бихте подкрепили един терапевт, можете да отидете на ratio.bg, /support. Приемаме вашите пари immediately. Валю Калинов. Каква е разликата между психоаналитика и пациента? Че в края на сеанса психоаналитикът е този, който прибира парите. Точно така, точно така. Ами, да, всъщност, така се идентифицирам и аз. Рацио. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.